И така, здравейте! Днес ще е втория клип на оцеляване на Майнкрафт. Ето го героят ми. Продължаваме. Събирах дърво. Стъмни се. Днес мисля няма да снимам на този цвет, само ще ви покажа новостите. Играем на 0.15.0. Така. Така вече имаме от тези, забравих как се казваха. Така. Сега ще сложа бутон. Пръчка. Това се лепи. А това като сложим блокче, това не го лепи, а го изхвърля. А за това, както ви показах, се закрепя. Прекалено много бутони. Така. Има въжета. Да, забравих и да покажа и това. Магарата вече има. Има и коне, магаретата те, и чакайте да го опитаме първо. Те могат, вместо вие да честовете, магаретата могат да ви носят. Допито ми се да е. Хора, може да ви дам захар. Уни ядат ли захар магарите? Сега ли опито ми се най-сетне. Тук можете седло да ми сложите. Сега ще сложа, за да го яздим. Трябва седло, за да го яздите. Така. И сега ще ви покажа с честовете. Оп. Сега къде бяха честовете? Ето тук бяха май. Да, ето ги. Сега като клекнете, слизате и просто и можете да се въртите какво искате, както искате. По-интересно е да ги видите на... И мисля, че това ще е от този клип.
И ви казвам чао!